Ще повторя една интересна лекция, която направих преди известно време за CPanel, тяхната конференция. По принцип, защо трябва да си бенчмаркваме апликейшените, мисля, че няма нужда да питам. Обаче се оказва, че много малко хора на практика правят бенчмарк на техните апликейшени. Преди да направя тая лекция за CPanel, на практика и аз не бях бенчмарквал моите неща, особено по-големите и по-тежките, защото на около, примерно с топа отстрани, изглеждаше доста добре работещо нещо и не ми се беше налагало. Обаче изведнъж бяхме добавили някакви в тия ифове, големите моите, бяхме добавили някакви неща, които го бяха забавили. Малко, но го бяха забавили и не беше много ясно и какво точно се случва и как се случва. Тук има няколко модулчета, с които може това нещо да се реши, като и някои хора могат да използват и директно като мен time командичките и да видят колко CPU използва съответното нещо, колко седи в кърнела, колко седи в user space. И продължаваме нататък. Продължаваме с другото бутонче. Така. Те, едно от интересните неща е, че първо по принцип никога не релизва памет и когато тръгнем да събираме, да пускаме по-сложни фреймворкси, примерно каталист, изведнъж се оказва, че инка ни не е само и тия неща, ами в инклуда имаме бая други директорики само заради каталиста, за да може да заредим неговите модули. По принцип, с пуснат профайла или някакъв бенчмаркинг тул, със сигурност ще имате по-бавен експириенс, нали? Кое може да гледаме с профайларите? Обикновено CPU usage, memory usage. За memory usage зависи, защото повечето не го хващат добре. IO usage обаче се справят доста добре и най-вече колко време чакате, т.е. в кои части на вашия код, колко време чакате. Това е едно от най-интересните неща. Тук да показваме нещо, което директно от нашата мониторинг система. Преди да оптимизираме кода, колко време ни е отнемало да го рънваме това нещо и след като го оптимизираме. Тук нямаше да знам изобщо, че трябва да го оптимизираме това нещо, ако при това не го бях профайлнал изобщо. Така, с файл бенчмарка, тук какво правихме? Само, че съм забравил малко. Листваме една директорика, в която може да имаме много файлчета. Разликата между тия две неща е да проверим. И двете правят едно и също нещо, прочитат файлове в дадена директория и ги принтят на екрана. Просто използваме различни библиотеки, едното е стандартно, другото е с библиотека. Ако сложим същото нещо вече в отделна функция, трябва да видим просто разликата между тия три неща. Ето ни с файл и тюа. Това тук са с time командата изкарана информацията. И hotstar, beast, VM, виртуална машина на beast и сега това remote не си спомням какво е, но това са различни различни машини, на които се е изпълнявало това нещо и виждаме разликата между различните машини, колко време е отнело total, колко е било в user space, колко е било в kernel. По този начин веднага ни казва къде ни е проблема, т.е. дали проблема е свързан с код, който е свързан с syscall-ове или код, който е свързан с това, което правим в user space. Ако user space ни е много по принцип, трябва да, най-вероятно е наша вината за съответния проблем и трябва да го попрегледаме този код. Същото нещо, ако трябва да чете прок, само че тук кофти е, че не съм дефинирал колко процеса е имало на машината, като съм правил теста.
Тя имаме предвид, че когато правим специално файл систем профайлинг, независимо какво ползваме, имаме hotin cold cache, т.е. веднъж, когато сме минали през една директорика, хубаво е след това да минем и да направим теста, след като сме дропнали кеша на системата. Така, имаме друго нещо, което е важно, колко време ни отнема да заредим даден модул. Това е важно за стартирането на нашия апликейшън. Ако често трябва да го стартираме това нещо и да го повтаряме, обикновено модулите, които използваме, са едно от бавните неща, едно от най-бавните неща. Апликейшън може да напишем един скрипт 20 реда, обаче като инклуднем 20 модула и тия модули като инклудват те по 20 секи, каталист, ще направи точно едно такова забавяне. Това нещо много лесно може да го измерим, като просто пуснем един прост форт на баш и измерим за самия модул колко бързо се зарежда това нещо, при което на първия път това нещо ще бъде бавно, защото е cold cache, но идеята от тази нататък е да го направите върху hot cache, за да разберете наистина колко ви бави самия модул, защото върху cold cache всеки път там е малко subjective, защото когато сме на нормален hard disk, може би ще има разлики. Така, след това аз съм открил едно много приятно модулче Develop Dependencies, което ви дава, казвате му модул и то ви казва кои модул, на кои модули се рекуайрят от този модул. На мен това ми е трябвало, за да мога, примерно, application, който не съм писал аз, направо да мога да го мигрирам някъде другаде, без да знам какви са му били dependencies-та, директно подавам му application и то ми казва кои dependencies-та трябва да инсталирам от среща. Да, това просто много лесно се автоматизираше после на баш, просто да хванеш всичките редове, които ти трябва. Така, профайлинг. Профайлинга, според мен, това е the ultimate profiler и мисля, че всеки един, който се е занимавал с профайлинг на Perl Application, знае, че New York Times профайлер е най-доброто нещо, което може да се намери. Идеята е да се направи интерфейс, web интерфейс, в който вие да виждате в коя функция, колко време сте прекарали, колко време е било нужно, за да заредите съответната функция, най-вероятно модула по-скоро, и след това параметрите, колко пъти сте викали тази функция. Готиното на това нещо е, че много бързо се вижда къде имате проблем обикновено, като видите просто броя на екзекюшените на дадена функция и времето, което е прекарано в нея, можете не съвсем спокойно да кажете, да видите колко е времето за един екзекюшен и да видите къде са ви проблемите. При нас това се надявам, че съм сложил слайд. Секунда. Не съм сложил слайд от кардиана. При нас много лесно се видя, изведнъж не имаме кол към няколко функции, които колове са примерно 50 000 кола за времето, за което съм профайвал апликейшена. 50 000 кола към една функция и това цялото нещо, всичките колове кумулативно са били примерно под една секунда, са отнели. И в същия момент имам следващата функция, за която имам 3 кола и тотал времето, което е изразходвано, е било 3 секунди. Веднага се набожда на окото, кое може да е проблема. Освен това, ако профайлъра ви генерира една директорика с HTML, на практика не е динамичен интерфейс, вие си пускате на апликейшена, като заредите Devel New York Times профайлър и може да си конфигурирате къде да ви се генерира профайлинг информацията, след което си спирате апликейшена, ако това е демо, спирате го и почвате да си четете HTML-ите. Ако не ви е демон апликейшън, просто може да го стартирате и той после да си приключи, тогава
след първото стартиране, просто отивате в директорията, отваряте с браузъра и виждате и този интерфейс. Този интерфейс ви дава всяка една функция, тук имате кликабъл към директно сорса на вашия апликейшън. Това нещо ви направо ви поинтва къде трябва да пипате. Което е много удобно, защото аз не знам и тук в този лист HTML template 2861 какво подявалите и какво има на този ред. Това ми казва, че в template provider, обаче какво има в този template на този ред, не знам. Тия неща се улесняват, като имате и този интерфейс и цъкалката, генерираните HTML наистина решават проблема с намирането на правилното място, къде да оптимизираш. Така премахваме ситуацията с premature optimization, премахваме ситуацията с оптимизиране на нещо, което няма абсолютно никакъв смисъл. Ако оптимизираме оная функция, дето се е викала 50 000 пъти и е отнела една секунда и оптимизираме примерно един ден, това няма да е супер голям гейн. Така, някакви въпроси за профайлера? Сега не ги помня на изус, затова ще отворим и веднага ще видим. Така. И това е пълен инструментиращ профайл, т.е. абсолютно всеки function call минава. Да. Сега... Защото има друга религия в профайлите. Сега. Секунда. Те са P и F. Ама... Я да видя дали го нямам това. Само да видя какво съм писал в презентацията като пътища и може би ще го намеря и на моят компютър. Ап, бенч тест. Опс, не е тук. Не. И нямаме HTML-ите, дяло го си. Call count. Не ги помня какво е. Може би и тук е така ще ги пише. Description. Който след това си го генерираш, си го правиш в някакви други формати допълнително. Сега, айде. Може да има description някъде тук. Ето и тук е така, сигурно ще го пише като коментар на клуб. Ага, ще го пише друг път. Да. Не, не е сервер, че просто го инкулдваш в... То генерира негов си формат файлчета и после има тулчета, с които да генерираш примерно HTML, има и разни други, просто не ги помня. А тоя мап така и не ми стана ясно какво точно ми говори, но го има и за други профайла, я съм го виждал това на C. На практика би трябвало колко ти е по-голям бъбъл на квадратчето, толкова повече ресурси да ти използва съответната функция. Това беше за коловете, колко колос.
Да. Сега, ето е, тук е така. Ми, не. Не, то, аз този блог пост си го спомням, защото аз съм гледал за точно тази лекция. Он е колграф от профайла, информацията бяха изкарали. Да, това нещо в GraphVis може да се от някои от фалчетата, които изкарва профайлера, може да се изгенерира колграфа, ама този колграф може да се изгенерира и без профайлера с други тулове. Да. Имате директно към GraphVis едно скрипче, което от файлчета на профайлера генерира графики такива. Точно и тия май също бяха правени с GraphVis. Не, не, тия с интерфейс един, не с GraphVis. Той интерфейс какъв беше? Пак е на профайлера, ама ако знаеш, ще го говоря, ще да ги погледна. Съжалявам, не ги помня. Мен трябва просто някъде да видя HTML изкарания от профайлера и то си го пишеш там. Не. Къде отиде? Ох, добре, няма да отида се повече. Отказвам се. Важното е, че повечето неща, които може да направи човек с командите, примерно на Shell, това пък съвсем замина. С командите на Shell може да ги постигнем всичките с New York Times профайлера на едно място, много бързо. В общи линии, като си пуснете application ще работи изключително бавно. Ние като тествахме Guardian, който на 0,2 секунди прави изключително много неща, като го пусна, на практика един пас мина за около 3 секунди. Не, а той за 0,2 секунди по принцип се свършва работата и спи, след което не чака да мине известно време и пак. В този случай там отне доста време да се изгенерира първия път информацията, след което ми отне някакви минути да изгенерирам HTML-ите и след това вече горе-долу на 15 минути след като бях тръгнал да профайлвам апликейшена, вече имах ясна представа къде трябва да оптимизирам. Което, не, ако просто тръгнем да търсим из кода, това в никакъв случай няма да е 15 минути и в никакъв случай няма да бъде най-бързото нещо, което съм правил. Да, факт. Напълно съгласен съм, че някакъв профайлинг по-добре, никакъв профайлинг, за мен профайлът да ти забави 10 пъти програмата и за нещата ти прави. Да, ако трябва да го тачнеш на нещо, което да работи лайв. Ама ако го пуснеш веднъж, може да го пуснеш веднъж. Без Life Workload нямаш, нали, смисъл, какво профайлваш? Ами, зависи какво, зависи как го пуснеш. Не. Съгласен съм напълно с Боян, обаче има друго важно нещо. Като говорим за профайлера, той има супер много функционалности. И аз New York Times профайлера бях пуснал с абсолютно всичко. Ти ако се лимитираш до това, което те интересува, можеш да опуснеш няколко пъти с различни части, така че да не ти забави максимално програмата. Обаче, ако опуснеш с всичко наведнъж и искаш целият output, еми някак. И то основният проблем с забавянето е, че той пише страшно много информация.
каквото да ми говориш, не, дали SSD-та не са достатъчно бързи, за да запишат информацията, която на теб ти трябва от профайлера. А те записват абсолютно всяко нещо. Да, има процесинг на всеки. Но то overhead на CPU-то не е забавяне на... Не е малко, ама принципно около апликейшенът ти не работи на всичките CPU-та, няма да имаш проблем толкова. То не може да, в смисъл, профайлера не знам как ще се парализира. Тоест, в момента, в който направиш function call, тогава трябва да свърши една работа и не виждам това да може да отпусне тогава. Да, обаче... Забавя изпълнението. Да, съгласен съм. Това забавяне, function call специално, няма как да е в другото. Обаче IOT-то ти специално ще бъде разпределено върху...